Така, значи нека... Значи първият човек, който може би ще номинирам за човек на седмицата, през тази седмица, човек на седмицата е... Мишо, седни се на мястото! Много е топло. Мишо, седни се на мястото и направи течение. О, Боже Господи! Ще си правиш течение, като си вкъщи. Може да ми викате вече Стиви вместо Боже Господи. Здравейте, аз съм Стивен Николов и днес е, може би, днес е денят, днес започни хубаво, Стиви, започни хубаво. Аз съм Стивен Николов и този ден е точно един месец към края на шоуто, към края на блог шоуто ще ви кажа номинациите за човек на седмицата, така че след видеоблога да гласувате за човек на месеца, на седмицата, човек на седмицата. Вашето мнение за човек на месеца. Стига с това човек на месеца, беше месеца. Модев е номиниран за месеца. Скоро му се падна да чете за неговата смърт този Light I'm gonna fuck you up! Son of a bitch! Stop with this fucking thing, okay? Бях номинирана за човек на седмицата, ще ми извиняваш. Ама тази седмица. В киното и в модата. Като в кино разбирам най-класни произведения на киното от режисьори като Виторио Де Сика, Федерико Фелини и така нататък. Силно се надявам, че най-класни произведения на киното от режисьори като Виторио Де Сика, Федерико Фелини и така нататък. Силно се надявам, че някои от тези филми са... За сметка на това, след като направя, да кажем, 10-12 видеоблога до края на годината, ще ви дам диск пълен с пълен. Следващия номиниран съм аз, бейби! О боже мой, падна ми го! Кажи какво ще направя. Казвайте ми ако откова. Не следва! Не бе! Е много смешно.